Здравейте хора, днес ще играем Evertruck Simulator, както виждате по заглавието. Ще я играем, да. Това ще ми е някъде около първата игра. Взех на един приятел акаунта. Ще ми е казва да му довърша курса и нека да го довършим. Нека да започваме. Така, готови ли сте чат? Само ще трябва малко тази музичка да ме копирайтната. Така че махаме шибаната музика. Окей. Само да видим как се вижда. Как се вижда това. Така, това не е мой акаунт. Това трябва... Къде е на брат ми акаунт? Къде е мой акаунт, брат? Брат, ти то не... Брат, what the fuck? Къде отиде акаунта, бреба, майка му... Я да го бе. Много съм тъп. И select career. Сега и тук ще трябва да спира музика, майко. Тук това си моите настройки. Е така. Само видим как се вижда видеото. О, добре, айде лоудинг и тия Steam инвентори, айтеми, я нямам нищо. Какво лоудваш и аз не знам. Така. Нека само видим в OBS как се вижда. Аутитапа ми е супер зле. Почти не работи, брат. Добре. И нека започваме. Чай са. Окей, вече започваме. Continue career. Малко, нали? И айде бас! Окей. Отваряме доставките. Да. Аре, отиваме му кариера. Чакай. Не бъде сина. Ще трябва да си оправя малко фова, защото не ми харесва. Филви. Ще трябва да е малко по-назад също. Ето така. Ще ми е фола. 104 филви. Кажете ми дали така е по-удобно или на търп пърса. Мисля, никой не е удобно на търп пърса, но...
ниски между другото. Actually. Вижте колко е малък компарато. Шеф! Да бе, какво направих тия бе? Ого! Що да се... Брата игра не знае какво иска, често казвам. Майко! Това ви казвам, че е играл за първи път. Колко съм тъп, брат. Стана това, брат. Зелено. След това ще е най-гадно изглежда. О, майко! Стига, бе! Брат! The fuck? Няма други тирове, защото сме толкова самотни. Чакаме да светне жълто и какво. Пара, къде наперено ще стане брейкдан. Завойте да е ръката майна, да е матиянска раба!
сигурно през цялото време, брат. И така се вижда перфект. Чат ще има втора част на това видео, защото то ще явим колко минути е. Не мога видя колко минути дори видеото е бак шибания OBS. Фау. Връщам се. И това аутрото на днешното видео. Така свършва днешното видео, мисля, че някъде 6 минутки 5. Това ще има втора част, това видео няма да е толкова. Това като за първи видео не е толкова зле. И довиждане, хора, до следващия път.